Да се качвам. Ай! Някой горе. Чак. Тук смърди на пикня, мама му дея. Мърди де. Аз ми казах ли бъде се преместил от те? Аселе! Кой? Тука. Там стоиш тати и не бъдеш зад дървото. Тука пред кият. Що? Да ми кажеш къде карам. Абе, карай смело, бе! Как без мен? Даже дай десен волан, Менко. Малко десен, да. Ми давай така бури тога. Мене ме свлече. Да. Трябва малко го изправя. Абе, давай смело безговорно. Са волан, нали имаш? Тя има акумулатор. Ще запали? Ей, сега запали. Абе от моят джип акумулатора. Давай така. Това е интересно. Всъщност разстоянието между препятствията трябва да се е такива директно. Давай! Малко не увиснал. Да, увисна. Нямам волан, ей! Давай, с такъв волан. Нямам волан! Давай. Трябва да дам десен, бей! Абе, няма да даваш 10, как ще даваш 10, бе? Нали ще се обърнеш, ако еш 10? Ще даваш 10. Айде, давай. Тя те води дерето. Аз съм без волан, бе! Това е цял живот с волан, каза. Как си без волан, бе, човек? Волан има ти. Да се кърси, сата пак ще го Пружината. Волан няма. Стой! Той вика, че се намесвала. Я мърни малко на Абе, 15. сега ви пружината не ми е. Много излезнала. Няма, бе. Чакаме, Киро. Ляв, ще бури с дърво. Зави. Ще да, той си мисли, че не зави. Той тук нямаше волан, защото беше опрел в брега. Нямал ляв волан, я гледай какъв ляв волан навърте. Да, отпуши. Добре, той изведнъж ще се появява. Пуши се. Аре бе, Киро, къде?